играхме се, само преста си бях. Да, бей си попа. Също тая комбинация трябва само в преста си биеш. Момъж, че тази Венс. То директно влезе в Дай канала. пистиленце. Не мога, в смисъл не е до мен. Аз го направих жабо. Поли съм. Пуш си това. Талант. Не мога да онет преста да го настигна, иначе... Бий мечи сега докато до тебе, де. Ама не мога ти е до нека, аз съм слоу. Не мога, я да ти чиста. Това се набива, че му го утръпам, защото Покемон ме дразни. Маджито, ония хекс. Да бе. Айсблок. Слоу ония. Чекай спока. Само ми го ще ти мейдж, да толкова може. Чаче, аз па не видях и ме направи поли. Ти си фул. Поли. Това не го хел. Не го хялата, за много много по-къде. Фиер съм. Не, много далеч съм от темите. Моля да дойдеш до мен да го хелнеш. Сайонс. Mage е dead. Къде е оня? Умре.